И здравейте хора! В днешното видео ще играем на Car Parking. Нека да започваме. Айде стига, какво става? Чакайте. Така, пак се върнах. Нека да започваме. Айде! Така, дойде пак. Нека да тръгваме. Съжалявам, аз съм се свикал бус и за това. Събрах пари за този бус. Така, нека да правим търговия. Дело това да ми даде. Това да ми даде. Айде, моля те, моля. Айде, бе, бляго. Кай да се вратя? Не се изкупари. Кай измахте пари. Така нещо. Да дойдем тук. И да го питаме. Може ли тази кола? Може ли? О, даде ми ги! Yes! Даде ми ги! Да, даде ми ги, хора! Даде ми ги! О, какъв късмет! И той яка ги направи. Колко коня? 470. О, добре. Колко ни... О, май гад. 552. Яко. Сега нека да видим. Хора, да ви кажа, отпреди съм имал по-яки и още по-яки. Но бил съм без хак, хора. Хак без. Значи, колкото по-хубави коли получваш, взимаш, толкова взимаш хубави коли. Аз много се кефа на тия коли BMW-та. BMW-та ми е любимата марка. Добре, нищо да не завъртяваме, че ми се въртел съд. Така има ли някой на... Хора ще правим поредица вече на Car Parking. Точно не знам какво да чака да не цяло, но го казвам. Нищо. Мисля, че да, как казваше, да правиш видеа и на Car Parking. Това мисля, че. Нека да видим колко може да кара напред. Айде бе. Така не жава. Не съм му дал пари. Дадоха ми го. Добре, нека да го оставим и да се върнем. Колата, тати!
Сега отивам. Хора се състезавам срещу не знам кой. Да. Не мога да дойдеш, защото ти си с фалшивата. Идвам, братко, идвам. О май гад, аре кажи бе, защо път? Ще ме победи, естествено. Аре, стига да е. Тата, пава плак. Знаеш, не ми... Защото без интернет. Хора, мисля да приключи тук видеото. Надявам се да ви е харесало и да това. Чао, абонирайте се с канала и дайте един лайк. Чао!